Добро утро на всички в този ранен час. Надявам се вчерашния ден да е преминал прекрасно на това събитие. Днес започваме с малко приказки на тема сигурност, wireless мрежи и така нататък. И в тази кратка презентация, която ще направя, ще ви разкажа за един проект с отворен код, който помага по един или по друг начин да видим какво е реалното състояние на сигурността на wireless мрежите и съответно да го подобрим по някакъв начин. Това работи. Така. Първо ще започнем само с няколко думи. Какви са криптографските основи на ВПА, ВПА-2. Това предполагаме с алгоритмите, които ползвате за защита на wireless-а в къщи, на работа и така нататък. В принцип, това, което нас не интересува, е процесът на авторизация, така наречения four-way handshaking към мрежите, които за ВПА или ВПА-2 буквално нямат разлика. И при тези алгоритми масово се използва предварително споделения ключ, въпреки че има екстеншени, които дават възможност да се използват сертификати, като при ключа имаме два варианта. Или се използва 64 хексадесимал разряда ключ, или това, което по-често правим, просто сетваме някаква парола. В този случай са от 8 до 63 разряда на ключа, който използваме, които са printable ASCII символи, които са на брой 95. Съответно, този ключ, който се въвежда, минава през PBKDF2, това е Key Deviation функция, или PKCS5, версия 2, който е запознат. По този начин се прави кандидата и след това се въртат 4096 итерации на HMAC SHA-1. Това само по себе си прави brute force-а доста тежък, доста скъп и налага необходимост да се прилагат различни дистрибутирани методи за разпределение, за които сега ще поговорим нататък. Както казахме, brute force е неефективен заради долната граница от 8 разряда. Това значи, че със всичките 4096 итерации трябва да се приложат твърде много варианти, за да могат нормално да протече този тип атака. Другия вид атаки са речниковите, които са също класически. Имаме wordlist-ове. Тези wordlist-ове им правиме всякакви възможни комбинации, както ще им по-нататък, и се опитваме да познаваме правилната парола. Разбира се, съществуват и rainbow атаки, така наречен time to memory trade-off, намек времето, което ни трябва да разкрием ключа, го отместваме към пространство за предварително изчислените комбинации. Това се прави с вериги на Марков. И като цяло, тъй като в Key Deviation функцията участва сида на мрежата, това те работят само за конкретния сид, в който работиме, в който искаме да познаем. Отделно от 2008 година насам има няколко вида подобрени атаки върху ВПА-2, по-скоро на такип криптирането, което дава възможност за инжектиране на пакети, дава възможност за декриптиране на част от трафика, но те изискват едни малко по-специфични условия и малко по-специфичен хардвер, някои от тях.
Като цяло има доста информация в интернет за тях, но много трудно се репродуцират на практика. На практика това, което ни остава, е да хванем four-way handshaking-а и да го мъчим. По темата няма чак толкова много разписани тулове, но аз ще се спра на няколко от тях. Sorbo е един... Sorbo е част от екипа на Aircrack NG, който в началото на 2010-та пише един тул, който се казва Beside NG, който е работил в тая област. Предполагам го знае, все още не е в официалната релиз версия на Aircrack NG. Все още е в съвънна трънка им. По подобие на WestSight, който е релизнан доста отдавна, той прави една автоматизирана атака, която представлява, когато се започне от снифинга, детекшън на хендшейка и се опитва да прави делт на Mac. Опитва се да деауторизира, да разкачи вече закачени клиенти, за да може, след като те отново се закачат, да се прихване хендшейкинга. Sorbo е предвидил и възможност прихванатия вече хендшейкинг да бъде изпратен към отдалечен сървър, където вече да се вършат различни неща с тях. Това е опцията S. И точно това нещо на практика сме подобрили тук. Неговия сървър, ето това му е адреса. Да. Човекът го е направил на фаза Proof of Concept. Там директно има възможност да се изпрати, може и да си аплоднете кепчър, който е хванат с друг тул, стига да е в LibPCAP формат. И съответно може да се рънне един shell скрипт, който е писан на Bash, който помага различни хора, които имат възможности и желание, сваля някакъв кепчър, краква го локално и връща резултата. Това на практика е нещото, което ни сме подобрили. Така. И да стигнем съответно до къде е кривината в цялата работа. Първо, всичките от тези тип тулове са базирани на Aircrack NG, който поддържа само CPU, Mac, скоростта, с която се чупват тези кандидатите, е доста по-ниска от, да кажем, базираните върху графични карти алгоритми. Другия голям проблем е, че Aircrack заедно с снифъра не поддържа stateful машина. Това какво значи? Детектването на това дали хендшейкинга е валиден или не, понякога е счупен. Мога да ви дам така много лесен пример за това. Например, докато снифите някаква мрежа и някой друг се опита да се закачи на нея, но той не знае паролата и просто направи key кандидат. Демек просто напише някаква парола и се опита да се логне. Aircrack-а, по-скоро Airdump-а, ще ви кажа, че ето тук хвана хендшейкинг, който е валиден. Реално авторизацията не е приключила и access point-а ще върне обратно правилния пакет, който ще каже, че ето, нали, нямаш право на достъп и така нататък, или просто няма да го закачи. Обаче Aircrack-а ще каже, че това е валиден хендшейкинг и ще ви даде възможност после да си го чупите. Това е едно от нещата, които в голяма част от туловете не са добре разписани и базата, която сме събрали до момента, ще ни помогне да хванем различните real-life сценарии, за да можем да ги подобриме. И да стигнем сега на конкретния проект, DevApa, който е на практика сървърната част на BeSiteNG с редица подобрения.
Пуснахте с отворен код, това му е адреса. Предполагам, че малко по-късно ще се публикуват и слайдовете на OpenFest.org. Жива инсталация, която към момента има около 10 000 wireless мрежи, хендшейкинг от целия свят хванати, са в момента на този адрес. Така. Значи, какво сме подобрили в сравнение с оригиналната версия? Първо, пакет аналайзера е изцяло пренаписан, за да можем наистина да гарантираме, че при нас в базата имаме коректни, валидни хендшейкове. Когато някой аплодне кепчър, минава през тези три стъпки. Първо минава през WPA Clean. WPA Clean също е тул от AirCrack NG дистрибуцията, който все още е в сървърна трънка. Той прочиства всички ненужни пакети, които са прехванати. Остава само хендшейкинг, остава и сид бродкаста, за да е ясно мрежата коя е. И това на практика е първата стъпка, за да можем да направим една валидна атака. С TCP dump разделяме, ако в един кепчер има повече хендшейкове. След това го пускаме през Spirit, който е питонското, за да извършим stateful анализа, защото към този етап по-добър анализатор от Spirit Analyze, не аз не съм срещнал, то няма и толкова много написани. Това много внимателно, това, което го пише, е изследвал различни варианти и е попълнил state машината, за да гарантира, че пакетите са правилни. Докато в проекта на Sorbo, там директно се виждат всички ключове, които си е по-отдал, които естествено са кракнати, могат да се дръпнат всички мрежи и така нататък. Тук с цел доставяне на някаква гарантиране, на някаква не минимална сигурност, всеки може да вижда единствено ключовете, счупените ключове на файловете, които той е качил. За целта издаваме един тривиален ключ и с този ключ се вижда само това, което си пратил да ме какво. Чупиш на съседа wireless мрежата, ти ще го видиш, защото ти си го качил. Но ако съседа щупи твоята мрежа, ти няма да го видиш. Другото място, където сме подобрили, е подбора на кандидатите за пришерткиове или на речниците. Тук има един отделен, специално написан по темата, който е един от многото worklist генератори. Какво наложи това нещо да го направим? Ами, казва се VLC, адреса му също е тук, също е с отворен код. Това, което наложи това да се напише, че на практика дъмповете на Википедията, които са ни малкови кандидати, нямаше нормален парсър, който да можете огромни гигабайти да ги парсне. Това в OnFly се разкомпресира, парсва и ги тъпче в един SQLite, което помага после всякакви вариации да се направят на тема речници. В момента това са активните речници, които работят, като има един малко по-особен, който се казва Синец, който е с кракнатите мрежи. Демек, в този wordlist, който първи се пробва на всички останали, там са абсолютно всички на момента и то подредени по частота при шеркиове на мрежите. Тук съм написал една подсказка Ru Engines. Идеята на всички тези речници е да не се допълват с всякаквите вариации от типа думичката 1.2.3, думичката 2011 и така нататък. За целта има така наречените rule engine-ове, които вече поне в един от туловете OCL Hashcat Plus е имплементиран в GPL. И това, което ни трябва на практика, са едни генерични
думи, които след това да се правят, да се правят различни рулове, които да повишат възможността да има успешен кандидат. Тези решения са точно такива и като цяло всичките са с уникални думи, не речника само за себе си, а всичките, които тук са качени, са прочистени. В съвършена на проекта има тула, там е публикуван, който ги прави тези всички неща. И това на практика дава вече една много добра основа за подобряване на успеха на атаката. Другото интересно нещо, което съм направил, интеграцията на тази услуга с Wiggle. Wiggle притежава в момента 47 милиона Wi-Fi мрежи. Ходят хората, wardiveват и след това пращат заедно с географските координати, къде какво са намерили. С едно просто пикване върху мрежата, след като сте се логнали в Wiggle, това червеното мисля, че нищо не се вижда, нали? Обаче и тук някъде трябва да са географските координати и след това ви го слага в картата. За тези, които не разпознават карта, това е някаква част от Пекин. Нали, аз трябва ще дръпна малко назад, за да видя. Но такъв тип интеграция също има. Направим впечатление, че в Wiggle има страшно много български мрежи хванати, което значи, че някой актив ходи, снифи и така нататък. Това на практика е заместител на това, което правят Google, което правят Yahoo, имат подобна услуга, само че е свободна. Може да го разгледате. В Wiggle освен това хващат и GSM-ските мрежи, също като клетки, като идентификатор, което е доста интересно като проектче. HelpKraken е скрипта, който всеки един, който иска да помогне, може да свали и да го ръне при него. Докато оригиналният HelpKraken разбира само от AirKrakenNG, тук вече имаме имплементация, първо е пренаписано на Python изцяло, имаме имплементация на AirCrack, на Pirit и на OCL Hashcat Plus. Има възможност да работи на всякакви операционни системи, собственически или свободни. Това е с цел да може максимално повече хора, които имат възможност да го направят, да се включат в проекта. И съответно, това, което трябва да се направи, даунлодва се. Трябва да има някакво туловете инсталиран или локално достъпен и съответно да се ръне. Това е статистиката към ония ден. Тук пише, че имаме 11 300 мрежи, сигурно вече станали повече, защото хората качват постоянно. Това са валидни хендшейкове на wireless мрежи в АА2. По целия свят някъде някой си. Гледам, че китайците са много активни. От тези 11 000 мрежи 1300 са кракнати, което прави ето това процент. И това ни е към онзи ден перформанса 24 часове. Това е доста малко. Със всеки с видеокарта за $200-300 може да го бие сам. Идеята тук е да има повече хора, които по-малко помагат на процеса. Бъдещото развитие, какво ще бъде? Първо, трябва все пак да добавя възможност за изключване на мрежи от базата. Защото не е хубаво, като си видите wireless-а вътре, да може да се премахне. Тъй като това беше проект, който започна така доста набързо, с доста ентусиазъм, това беше един от последните фичери, които щях да добавя. Отделно, ако някоя мрежа се смени, някой администратор, да кажем, смени ключа на дадена wireless мрежа, тя веднъж вече е качена, няма как в момента да се качи втори път, или с новия
Capture, така че това също ще е една възможност, която ще се направи. Както казах, ще използваме събраната база, за да подобриме анализаторите на различните тулове, защото това вече ни дава доста истинска информация какво се случва в истинския свят. Естествено, нови кракери в момента, в който имат поддръжка за ВПА, чупачка, също ще се добавят. Интересна идея е да се направи Android приложение, което да сканира wireless мрежите, да се закачи и да ви каже директно не само CDM и паролата, нали, съответно, ако сте си я счупили. И в тудуто, което е в съвършена къмитнато, там е доста други по-гранулярни идеи има също на хвърляне, така че който има възможност да се пише по тая тема, може да отвори и да подаде ръка. И накрая с няколко думи, мисля, че е ясно. Използваме за подобряване сигурността, използваме ВПА AES, за което няма все още разписани възможни атаки извън речниковите. Естествено, трябва да се използваме стандартен сит, за да попречим да се използват Rainbow атаки. Дълги нестандартни ключове и така нататък. Всеки казва, аз имам и толкова голям ключ, обаче той трябва и да се сменя. Време на време, пък това често хората го забравят. Той знае, че има и такъв, обаче не го сменя. Знае, че има и такъв, но не го сменя. Е, хубаво е да се сменя при планирани интервали. И естествено, за да избягаме от всякакви такива варианти, ВПА 2 Enterprise. Авторизация с ключове, с отделни сървъри и така нататък. Не се прави толкова сложно, колкото изглежда, обаче надали за домашни условия, да кажем, е толкова приложим. И това беше от мен за тая тема. Някакви въпроси? Добре, от тези, дето се разбрахме да задават въпроси. Да? От кой проект? От Boeing? Не. Няма нужда да е от Boeing, защото там пак имаш разпределено алгоритмизация, но няма нужда да е така. Разпределеното тук е просто на друго ниво изнесено. Еми, освен да ви благодаря. И да поканя организаторите да намерят още някой да говори.